Какъв по-добър начин за опознаване на опасностите, които застрашават за обикалящия ви свят отвътре? Отчетенето на добре написани и хранещи въображението проникновени истории. Книгата «Симфония на мъртвите» побира 33 разказа, сред които могат да бъдат намерени съвсем нови творби на автора. Историите на Сибин Майналовски успяват да покрият изцяло богатия спектър на хорър жанра. Първият разказ отвежда читателите в мрачната и зловеща стаичка на момченце и момиченце, на които им предстои среща с самата смърт, която свири на цигулка. Персонажите на Майналовски са дракони, извиращи от келтски легенди, приели човешка форма, странници, говорящи котки, похотливи призрачни духове и бранители на социалния ред – книгата Симфония на мъртвите ще прочетете разказите Пумпалът, Барманката, Направи си сам, Лори, Мракът и дъщеря им и още много други разкази. Симфония на мъртвите определено е книга, която ще успее да ви оплаши с описания, но също така ще ви стресне със своята откровеност относно нези части от обществото и човешките черти, които имат спешна нужда от лечение.